Аз съм Павката 532 и играем една игра, която се нарича Mad Skill Motocross 2. Версията е 2.4.0 и аз играх едно ниво, да видам скоста дума, с първи път игра. Играл съм подобни игри, но това е първата, която е много реалистична. Тук имаме Time Attack с 3 човека, Game Mode, Continuum Career, Novice, явно съм, това е отключено. Ето това брат, го играх в стотовието за скоста дома. Ninjitson. Сега ще играем него. Играта е наистина много готина. Това знамето е листа, червената спирачката, тези стропи отдясно са ни напред и назад, човека да отива. Това ни е рестарта, паузата и даваме газ. И още, като ги натискам да наклоняме човека. И умряхме. Рестартаме така и тръгваме. И такъв реален звук. Реално бяха абсолютно всичко е много реално тук. А и звука е много на тих и играта. Това са двете най-добри неща, които ми се харесват. Опа. Оп. Хубав бекфлип и завършихме с Парадико 2-2. Продължаваме. Оп. И ще направя сега лупинги. Опа, така и сега ще релъпнем. Опа-ла. Ооо, финиширахме на задна гума. Това е много добро. Така, продължаваме. Така, играм с това. Айде, напред. О, пак имаме едикос. О, добре бе, приятел, 8-14. Много добър ми се прави, виж как те задминах. Скелето ме поведе първите няколко 100 метра. Тук се острах. Дай много. Я искам да. И то как се прави? О, така бях. Много добре. Виж как се стреля. Опа, втори път на задна. Ой, тук на задна. Тук само задни гуми караме. Айде, първи пак. Още напред продължаваме. Silvers, 2 лапс. Газ! Имаме двойко. Играта ми е много готина. Поне за мен. Надявам се, разбира се, на вас да ви е готина. Двете бяхле. За малко ще да се разбия. Вот. Опа. И добре. Тук много яко се става. Айде газ. Добре, много яко се става. Не трябва явно по-напрегване. Трапаваме на задна глава. Това го прескочих направо. Дали си го надмина? И така фуклите се. Тук защо не ги пам така? Не. Фейл, тотален фейл. Рестартваме. Опа, така. Айде газ. Опа-ла. Айде, let's go. Така.
Види го! Много ме дразни това така. Как е? Вече някакво да го направя никакви проблеми. Леле газ! Така не виждам тук. Абсолютно не виждам какво да се прави с моя игра. Така още не мисля да правя бекфлипове. Успях, бе! Минах го без никакви проблеми. Вау! Явно съм падал много назад. Опала! 13. Добре, тук вече направя бекфлип. Не! Как се усрах! Как се усрах, божке! Не, брат, не мога. Прекалено ме е срам, че трябва да го рестартирам. Как се усрах точно накрая, брат? Стига, бе, брат. Разбираме беше на първата обиколка. И поне по-на такова. Бат, тъкмо един път го минах еката. Минах и всичко ми си наред. И точно накрая ще падам на предна гума. В принцип трябва да падам на предна гума, за да падам на задна, за да не се обърна. Доживяхме да го направиш. Браво, браво. Много. Какви бяхме. Нов байк. Да натиснем това. Да видим. Опа. Така. Каквото то шепко има. Това е нашия байк. Опа. Какви са нацепени тези байкове. Турбо Кептор Декалс. Добре, така нещата вече се купуват. Ние сме бедни. Тъпи бедни селяни. Не може да си купим една дъвка. Кустъмс. Това мога да правим така. Стандар колас. Може да си спираме светчура. Има ли червен? Айде, само оти. Чакай, бе. Това не е червен. Ще бъдем кафеви. Ако някак се досещам. Айде зелено. Добре, айде, защото повече блести. Ние сме блестящи. Добре, така някак. Байк numbers. И това ли се купува? Бати, тук всичко се купува. Добре, значи това мога да се променим само. И ако може да не бъдеш, благодаря. Много мило това остана. Много мило. Тук защо не сме... Мисля сме готови. Гон! Това го минах. Бях първи, сори мен. Май по-добър бе. Той е къв про... Устра всичко бе. Така се направи устра. Това много болеше бе. Тук го минах. Бати, тук на задната гума, разбити. Чакай. Прелетях, бат. Аре, гол. Гол. Имам това заради мотора, нали? Заради мотора ще е прекалено слаб. Може да е доста по-слаб. Може да е много мощен. И затова да се превърта много гумички. Дори. По
помага на хората да се гледат каставите. Правим безплатни дупки. Не са безплатни. Една дупка, една цигара. Две дупки, три цигари. 5 дупки, едно преспиване. Ама аз съм си набелязал с който. Не, първият срещник. Аз съм си набелязал. Абе така, защо така Ама това по-напред ще го минаваме. Така, защо непрекъснато падам така гадно? Като куче се изтърсах. Ето. Какво направи той? Гледай как ще направи той! Той е някакъв. Ама аз ще го насред. Обаче то стига, че съм тръгнал с няколко метра и мисля да се отдалечавам, той ме настига. Това е да си притаскал всякъде. За хората, които не знаят какво означава притаска, Не! Бързо! Лесо! Мамо! Точно на финала ли ще го съреш всичко, бабата? Точно на финала ли ще го съреш всичко, бабата? Опа, минах. Опа, да. Така, през нивата. Опа, трябваше урен нивата, ама не ви понесме гадни цигани, не го направихме. Въпреки че всяка да ни за 500 лея и да скупим едни цигари, с които щяхме да сме много щастливи, ама не сме гадни цигани, нямаше да направим. Пукай се! Да се спукат гумите от толкова. Истерка. Я бегай, бегай. Добре. Следващ матч. Добре, пак с Садофоки. Гол. Леса гол. Опала. Оп. Леко. Ой, добре на тея. Добре, на тея бубуните. Сега ще дадат. На тея бубуни. Да, на тея. Трябва да караме назад, но ще явно назад не стане най-бързо. Добре, тук и двамата направихме по едно. То как преди мазно, потече му маси до думите. Затова се, понеже му потече маси до думите, затова се пребих. Между другото, така като лета във въздуха, имам чувство, че съм ясната. Не знам дали някой разбира или дали на някой не става така, но аз съм такова. Малко страшничко. Остава там, бе. Добре, пак две ръка. Сега две ръка, бе. Може ли една така, да сме по-гангстер, с една ръка да минем? Ето трябва много пъти. Не. Добре, бе, мен. Опа. Ей така, това много ме тежба. Това са спускане. Много ме тежба. Изко е на дълги разстояния. О, не, така. Стален фейл. Умирам ли? Ако умра сега, добре, умря. Когато ще гледах клипа, ще стана 15 минути. Когато ще гледах клипа и ще стана следващия чао.